Скъпи гости, добре дошли! За начало на нашата програма искам да ви представя Елизабет Кирова, на 11 години, която се занимава с музика от 6 годишна възраст. Нейният музикален педагог е Румяна Иванова, създател на вокална школа Art Voice Center, град Пловдив. Елизабет се занимава с поп, рок, джаз и народно пеене. Изучава пиано и солфеж, посещава Академия на госпожа Опера, участва в благотворителното издание на Като две капки вода за всяко дете, полза на УНИЦЕФ България и в България търси талант. Тя е горд член на клуба на успелите деца в България на фондация Димитър Бербатов. Носител е над 100 награди от вокални конкурси. Добър вечер, приятелю млад! Добър вечер, другарю! Добре дошъл в нашия град! Добре дошъл в България! Вземи в този хубав ден една българска роза от мен. Нека тя да ти разкаже с ароматния си глас за Балкана, за морето и за всички нас. Празнична програма с традиционен розобер, много танци и забавления. Гости на нашето тържество са господин доктор Младен Петров, председател на Общински съвет Калояново, господин Младен Кичев, кмет на Община Калояново, госпожа Сузана Николова и госпожа Мария Пиронкова, заместник кметове на Общината, господин Павел Павлов, секретар на Община Калояново. Спонсор на празника госпожа Таняна Бинева, фирма Дори Лукс и Зак Зодиак Парфумерия и Козметика, село Тец Паисиево.
основана през 1991 година, и представители на общинска администрация. Специално за празника пристигна и поздравителен адрес от Ива Вълчева, кмет на община Хисаря, и инженер Калин Калапанков, кмет на община Брезово. Скъпи гости, господин Младен Кичев, кмет на община Калояново, ще ви поздрави по случай празника на розата. Скъпи гости, жители и гости на община Калояново, приветствам вас с празника на розата. За първи път празника на розата се осъществява в нашата община. За мен е голяма чест да присъствам на този празник. Знаете, че розата е символ на красота и спокойствие. С този празник искам да благодаря на всички вас, че го уважихте и дойдохте да присъствате за първи път на него. Искрени благодарности искам да изкажа на цялата администрация на община Калояново, на всички деца и на всички вас в случай празник. Благодаря ви от сърце, приятно изкарване на празника и все така весели и щастливи. Благодаря ви. Миналото на България е пълно с вдъхновяващи истории, които обаче забравяме или дори не знаем, защото никой не ги е разказал. Но когато ги чуем или прочетем, ни става мило, драго и гордо. Една такава история е тази за българската маслодайна роза. Някога, много отдавна, във време, което вече никой не помни, далечна страна, наречена Персия, властвал могъщ шах. Любимата му жена починала, но преди това подарила с най-голямото му богатство – прелестна дъщеря, която от всичко на света най-много обичала баща си и да се грижи за необятната си розова градина. След една славна битка, шахът решил да отбележи триумфа си по грандиозен начин. Искал да построи джамия с минаре толкова високо, че от върха му да се вижда цялата розова градина. Никой от майсторите в царството му не се решил на това дръзко дело, защото гневът на владетеля бил страшен. Само един млад странник от България решил да опита късмета си. Започнал той големия градеж, но усещал как силите му намаляват. Още на първия ден издигнал висока стена, от която се открила гледка към градината, а ароматът на розите достигнал до него. Това му дало неподозирани сили и продължил да поставя камък върху камък през цялата нощ. Когато на сутринта слънцето изгряло, момъкът отхванал с поглед цялата градина, а в средата й съзрял прекрасната дъщеря на шаха, която беряла розовия цвят и нежно пеела. Тогава момъкът продължил още по-устремено своето дело, защото вече знаел каква награда ще поиска от владетеля. Смелият си дар не обягнал и от погледа на девойката и завинаги останал в сърцето й. На третия ден джамията била готова и дошло време за наградата. Когато обаче момъкът поискал ръката на прекрасната девойка, шахът обезумял от гняв и хвърлил младежа в тъмница. Но владетелската дъщеря вече не признавала волята на баща си. През нощта тя освободила момъка и заедно побегнали към неговата страна. За спомен от родината си тя взела един розов храст. Пътят обаче се оказал тежък за крехкото момиче и силите я напуснали. Тогава тя дала на момъка розовия храст и му казала да го засади в градината си в памет на тяхната любов. И след това издъхнала. Сломен, младежът се върнал в България и засял царственото растение, прекрасната долина, в сърцето на страната.
На цъфтелите рози са ненагледна красота. Грейналите полета се блъскат като розов седев. Зареем ли очи в тях? Те треперят ли треперят? Душата ти се пълни с прелесни ухания. Розовата долина е залята с аромати. Те попиват в простора, вятърът ги разнася надалеко. Жужукат пчелици, розоберачки пеят песни. Опойваш дъх владее долината, когато розите през май цъфтят и слънцето се спира над земята, царе тракийски, където спят. Отвред Балканът с рамене високи, закриля розите цветя на любовта. От страшни бури, ветрове жестоки, да с хубост да дарят света. Зора щом зазори и пъпки ръсне, додето капки розни затрептят. Девойки малки, с укървени пръсти, с песен розите берат. По-сладка песента им е от роза, платена с капки кръв и със сълза. Израсва върху пепел, тъмно ложе, от огън в древни времена. Ведно се сливат дъх и песен, ветрецът на крилете си ги взел. Земите български им стават тесни, света магиосват без предел. Берач на рози съм, ще те откъсна, ще те откъсна още топла от роса, ще те откъсна пъстра, червена от любов и бяла от копнеж. Росе рони, мамо, роса не опада. Събрали се, мамо, вазовските моми, моми. Събрали се, мамо, вазовските моми, моми Евгени. Люла да оберат, люла да оберат, оде ме се сме. Люла да оберат, люла да оберат, оде ме се сме. Люла да оберат, оде ме се сме. Вазовските моми, вазовските моми, с юсена кичека. Вазовските
моми, вазовските моми, Юсена кишека. Юсена кишека, розата и вада по бяло золице. Юсена кишека, розата и вада по бяло золице. Градини, моми, зелени, като роди разсъплени. Градини, бива, светени, си запява. Градини, роди разсъплени, светени, по арени. Радостта на моми, радостта на мончите, разгасило се небето, разгорила се земята. Упади в петя пролети, най-много рожи арени. Ме се, да ме се, опа, за да.
танцов състав майсторите при Народно читалище Просвета 1907, село Ръжево Конаре. А сега на вашето внимание детски танцов състав Изборче при Народно читалище Искра 1921, село Калояново.
Долина и Тунджа, народният писател казва: долината на розите трябва да я посечиш през средата на май, ако желаеш да плуваш в море от трендафили. Нейно кралско величество розата. Няма друго цвете на земята, което през вековете да е заслужило толкова суперлативи. Свенлива и тиха, бледа и пишно цветна. Дискретна или сплътен аромат, тя растила великолепието си по всички географски ширини хилядолетия наред, омагьосвала неизличимо и простолюдие и кралски особи, докато се превърнала в неизменен и абсолютен символ на красота, на страстна емоция. Розата е дивно цвете, символ на любов. Тя е истинска царица, тя е дар от Бог. В градината ухае и раздава красота. Тя наслада е и радост за всички хора по света. Ухание, изящество, копнеж, надежда. Макар и с бодли, тя винаги е нежна. Повдигам нейното лице и вдъхвам аромата свеж, за да откъсна нежното цветче и да го превърна в копнеж. Остава вечен този тъй вълшебен аромат. С труда на хората той се превръща в опият. И в този аромат чудесен, събран с нежна песен, са вложени любов и труд. И за това е ценен изумруд. Нейно величество розата, царица на всички цветя. Представям ви журито, което ще избере царица на розата и нейна подгласничка от малката възрастова група в община Калояново. Журито в състав: господин Младен Кичев, кмет на община Калояново, госпожа Сузана Николова и госпожа Мария Пиронкова, заместник кметове на общината, госпожа Дарена Петкова, заместник-председател на управителния съвет на Националната камера за мода на България, и госпожа Надя Вълева, президент на президентски съвет на Европейски моден съвет, обединяващ 28 страни членки и техните модни неправителствени организации като Европейски съюз за изкуства и идеи. А сега ви представям красивите рози на община Калояново, за да им се насладите. Ния Иванова Бакърчица, селото Ванли, 7 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Анжела Иванова Мачева, село Калояново, 7 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Габриела Филипова Захариева, селото Ванли, 8 години, основно училище Иван Вазов, Калояново. Никол Мартинова Дастагир, село Калояново, 8 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Светелина Тодорова Бекирова, село Калояново, 8 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Гергана Бориславова
Борисова, село Калояново. 8 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Изабела Ивайлова Кръстева, село Калояново. 8 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Християна Енева Бекирова, село Калояново. 8 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Лиляна Асенова Рачева, село Калояново, 9 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Камелия Калачева, Калояново, 9 години, основно училище Иван Вазов, Калояново. Никол Давидова Топалска, село Калояново, 9 години, основно училище Иван Вазов, Калояново. Дария Димитрова Стоянова, село Бегово, 9 години, основно училище Свети Свети Кирил и Методий, село Стрелци. Моника Илиянова Гайдаджийска, село Дуванлии, 9 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Габриела Тонева Ласкова, село Черноземен, 9 години, основно училище Иван Вазов, село Калояново. Антония Александрова Трайкова, село Житница, 11 години, основно училище Христо Смирнински, село Житница. Елизабет Антонова Кирова, село Отец Паисиево, 11 години. Стефани Николова Дасилва, село Ръжево Конаре, 12 години, основно училище Христо Ботев, Ръжево Конаре. Магдалена Станиславова Инджова, село Ръжево Конаре, 12 години, основно училище Христо Ботев, село Ръжево Конаре. Втора възрастова група. Иванина Тодорова Йотовска, село Ръжево Конаре, 13 години, основно училище Христо Ботев, село Ръжево Конаре. Ема Александра Франко Чепи, село Иван Вазов, 13 години, училище Свети Свети Кирил и Методий, град Карлово. Йоанна Георгиева Качева, колега, село Ръжево Конаре, 13 години. Пейо Яворов, град Пловдив. Надежда Стойчева Танева, село Бегово, 16 години, Национална търговска гимназия, град Пловдив. Мария Георгиева Стоева, село Бегово, 17 години, основно училище Христо Смирнински, град Хисаря. Боряна Георгиева Георгиева, село Иван Вазов, 17 години, професионална гимназия Анамай, град Пловдив. Леонор Галия Павлова Драганова, село Дуванлии, 18 години, град Пловдив. Национална търговска гимназия, град Пловдив. И Иванина Георгиева Георгиева, 14 години, основно училище Христо Смирнински, село Житница. Аплодисменти!
смисъл, но наистина изборът беше много труден. Сега ще помоля да заповядат на сцената представители на нашия спонсор, да, фирма Дори Лукс, Изак, Зодиак, парфюмерия и козметика, село Отец Паисиево и кмета на община Калояново, господин Младен Кичев, за да обявят победителките в конкурса Царица на розата от двете възрастови групи, както и да наградят всички красиви участнички в конкурса Царица на розата. На мен се пада честта да обявя победителките. Малка възрастова група. Моля да заповяда на сцената Лиляна Райчева, номер 10. Никол Дъстакир, номер 5. Стефани Дасилова, номер 18. И Моника Гайдаджийска, номер 14. И така, журито в състав господин Кичев, кмет на община Калояново, госпожа Николова, заместник кмет на община Калоянова, госпожа Пиронкова и госпожа Петкова от Националната камара за мода и аз от Европейски моден съвет, определихме подгласници да бъдат номер 14, номер 10 Лиляна Райчева, номер 5 Никол Дъстакир и номер 18 Стефани Дасилова. Победител Моника Гайдаджийска, номер 14. Освен наградите на спонсорите, Моника ще бъде и рекламно лице на Националната камара за мода на предстоящото откриване следващата седмица в Пловдив на Craft Fashion Week Jubilee. Седмица на модата. Стефани Дасилова, номер 18. Тя ще бъде рекламно лице на Националната камара за мода и ще открие седмицата на модата за занаяти и бижутерия, която откриваме на 19-ти, един проект на Европейския съюз, който ще претърпи развитие с още две събития след това в Италия през есента и в Финландия следващата година. Гласничките, които ще участват в модните дефилета в центъра на Пловдив следващата седмица. Входът е свободен, заповядайте да ги аплодирате и да им се радвате. Те ще представят тоалети на едни от най-добрите български модни къщи за етно облекла и за дамска мода от Русе, Димитровград и от Пловдив и от София. Голяма възрастова група. Моля да заповядат на сцената Боряна Георгиева, номер 6. Браво! Ещи красива в тази народна носия. Леонор Галия Драганова, номер 7. Каква елегантност!
прекрасни. Мария Стоева, номер 5. И Надежда Ганева, номер 4. Подгласнички. Подгласнички са Мария Стоева, номер 5. Сподавайте. Честито. Леонор Галия Драганова, номер 7. И Боряна Георгиева, номер 6. Победител и царица на розата е Надежда Танова, номер 4. Красота. И сега да обявя другите награди от името на Националната камара за мода. Госпожа Петкова, заповядайте тук. Тя също ще бъде рекламно лице и лице на рекламния постер на Craft Fashion Week следващата седмица и ще бъде включена в официалния доклад на Европейската комисия за програмата за развитие на малките региони. Ние сме много щастливи за това, че в малки населени места открихме такава красота и толкова много талант. Също така, Надежда Ганева ще представи Танева. Ще представи България, община Калояново и село Бегово на международната модна гала вечер в Рим, Италия, във връзка с откриването на официален клон на Европейски моден съвет в Италия, който ще бъде заснет и отразен от световния моден канал Fashion TV. Също така, заедно с малката подгласничка, те ще участват и в модните дефилета, които всяка година Европейски моден съвет прави в Трансилвания, в Клуж-Напока, Румъния. Отново заснети от световния моден канал. Те ще бъдат през месец септември. Заедно с подгласничките, като на двете победителки пожелаваме, освен тези участия и едни огромни рекламни договори за някоя световно известна модна къща. И също така една отлична кариера по подиумите на Европа, не само в Италия, в България, и в Франция, в Германия. Предстои също така Люксембург Fashion Week, Нюрнберг Fashion Week. Аз имам грижата да обещавам и пред кмета да бъде включена и в тези две издания при нашите колеги. За всички участници, кмет, рекламодателите и госпожа Николова и госпожа Пиронкова ще издадат подаръци за победителите, участниците.